И какво са хора, аз съм Иво, добре дошли отново в канала ми. Днес имам един гост, един мой приятел и да, не е Мите, този път не е Мите, а Антон. И сега ще му кажа, че уж снимам влог и да, ще му направим в същото време пранк. Ето той е на беседката. О, Антоне! Я кажи здрасти на влога. Здрасти. Ти за първи път май се появяваш на камера. Да, сега нещо поговорим за влога, примерно, нали? Иво, сега не мога. Що бе? Трябва да ходя до туалетна. Добре, ходи до туалетна. Отиди. Ето го. Той човек винаги се смее. Не знам защо, но... Те горгутки са много нахални. Постоянно, когато го видим, нещо се смее. Дори не знам защо. Влезна в туалетта. Сега ще му затворя вратата. Той влезна във външната туалетна. Сега ще му да го заключам. По принцип планирах да е друг пранка, просто така се нагласи, че той ще ходи до туалетна. Перфектно ми стана. Той ето тук. И хора, заключвам от 3, 2, 1. Бягаме! Ето го. Само... А знаеш ли как се отключва, а? Знаеш ли как се отключва, не знаеш? Туру-туру. Ето го, ето там. Аре бе, можеш ли да си отключиш? О, магазон можеш! То знае как си отключи, хора. Аз мислех, че не знае. Хора, последвайте за час 2 да пранкнем Антон. Абонирайте се за канала. Лайкнете видеото. Това беше всичко от мен. Чао!